Седемте чудеса на древността са символ на всичко прекрасно и загадъчно, което предхожда християнската епоха на съвременния свят. Но въпреки това, много хора в наше време биха се затруднили да ги изброят. Казват авторите на книгата Седемте чудеса на света история на съвременното въображение. И именно за това в нея те разкриват за първи път нещо, което може да се нарече археология на чудото. Защото тук ще попаднете на археологическо търсене на чудесата, от най-ранните изкопия до последните находки. Съвременни тераскопи. А също на описанията на пътешественици и учени, които са се докоснали до седемте древни чудеса, до историята на тяхното създаване, съществуване и унищожение. Ще прочетете за теми като тези, как изглеждала статуята на Зевс, как се създава и унищожава чудо, фарат на Бог Тор, градът на царят, пръхът на Вавилон, скъпоценностите на Артемида или превръщането на пирамидите в чудо. И ще имате възможност да получите повече и по-задълбочени познания в областта на историята. Куторологията и историята на изкуството. Защото книгата Седемте чудеса на света и история на съвременното въображение ще ви разкаже една невероятна приказка и непозната глава от историята на света, в който живеем.